Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CDTV Playground, как се казвате? Денислав. Николета. Михайла. Коя песен си избрахте? Lose Control. И кого ще поздравиш нея? Всички покани на рожденичката. На рождения ден. Така ли? Ти ли си рожденичката? Да. Кога ти е рождения ден? Вторник. Значи сме поканени. Да. Всички. Всички, които гледат този запис, са поканени на рождения ден. И добре, значи има много хора. Да, много. Ще го празнуваш. У нас. Трябва да имаш много голям апартамент. Да. Доста хора ще гледат. Да. Добре, ти кога ще поздравиш? Ами всички и най-вече тях. Добре, а ти? Бъдеща рожденичка? Ами аз ще поздравя моите гости, приятели, всички. Добре. Така. Ти какво ще подариш за рождения ден? Тайна. Сега няма да я кажа пред нея. Кажи да кажи, айде. Избрали сме го вече, няма да казвам. Любов. Най-вече. Най-вече, добре, ти? Сега. Вие сте заедно нещо? Не. Ти отделно? Да. А я ти кажи какво искаш да ти подарят. Така малко да им подскажем. Някакви бижута, нещо такова, шалове, дрехи. Бижута, шалове, дрехи. Разбрахте ли? Да. Добре. Добре, много ви благодаря и пожелавам много приятно прекарване на рождения ден. Мерси. Ще се видим там. Мерси. Hotspot. Hotspot.